Здравейте всички, добре дошли на поредния епизод на Ника играем дебани в Айса, където ние ще играем. Айде играем един Идън, какво ще кажете, чат? Играем един Идън, чудава не сме играли Идън. Няма ли да почва стрима? Не. Кути, кога ще раздаваш игри? Виж какво пише на чата. Почнахме с много шарен хелт, приемливи статове, черната свещ и тостер. Ми, не мога да се оплача. Повече няма да имаме никакви проклятия, което е хубаво. Имаме хелт, което е хубаво. Имаме тостер, което ще е хубаво. Ако не знаете какво прави тостера, той... Аз му викам тостер, не знам дали е тостер наистина. Magic Fingers, което... Oh, you piece of fuck. Това не трябваше да става. Както и да е, ще го преживеем. Да, имам Magic Fingers, което значи, че ако имам много пари, мога да правя невъзможно висок дебич. Цялите стаи. Брат, ще влезна при това. I wanna be a man! И нищо в тази стая, жалко. Искаме The Lost. Fuck you, The Lost, бе хора. Оня ден един час рестартвах, не можа да намеря код. Къде ви ли стигна да ме гледате един час как се мъча? You piece of fuck, сериозно така ще направиш? Добре, това не вярвах, че въобще е възможно, ама. Аанг, eternal life, maybe, maybe. Ако умра, ставам бу, бебе, нали така беше? Значи мога да се самоубия по някое време. Да не достане. Уляля. Уляля. Чувство, че аналога ми се държи странно. Като натисна надолу аналога ми отчита нагоре. Странно. Епа, налога ми се бъгва нещо. Май бихме. Странно. Налога ми се държи странно. Там това ще кажа. Като дам... Ей, за това завъртане се бъгва. What the fuck? Явно ще трябва да го насилвам много. Ще оставим тостера, ще вземем Pink & Shear, защото това е най-опнатия предмет с играта за демидж, бих казал. И ми дава летение. Ако се чуете... О, ние сме на Excel ниво, страхотно. Имам страшно много бомби. Да, ако ме ударят, мога да обвинявам джойстика си вече. Де сега го разгубявам пак. Има един определен ъгъл, където героя, ви го виждате как се бъгва. Виждате ли? Ей сега. Много е странно. Не знам как, какво може да стана. Що не филтираш, айде в смисъл, ау, това не беше нарочно. О май гад, не мога да слезам по тия гонал. Не знам дали искам да се използвам. Просто си кажеш да филтирам, айсък. Чайте, че в момента се занимавам с джойстика си. Първно ма дразни. Се движа на едната страна малко бъгало. Oh my fucking god, може да умра заради това. И се ударих с бомба в една стая без да искам, докато се опитвам да го правя. Oh my god! Май ще играя с тия копчета за сега. Капчета. What could it be? Парализа. Бомсър key. Да, не бих отказал ключове. Давай, мое тяло, изяж босовете. Аз ще поседя така. Крампус? А, не. Филтъра, нема кефи.
Честно казвам, не ти ли умръзна да играеш Isaac? Не. Иначе филтъра няма кеф как изглежда. На здраве на всички, които гледат. Иначе да, джойстика ми се бъгва. Разбира се. Ау. Сега ще си даде главата 100%. Ма разбира се, you piece of fuck. Е, защо прави така? Смисъл, вижте го. В момента правя кръг. Забелязвате как по едно време той не иска да се... Ето, това е кръг с D-пада. Перфектен кръг. Обаче... Аналога, ей това. Нещо не е както трябва. Вчера ти казах от играта, не е от играта, бе, човек. Как ще от играта? Ако беше от играта, защо става само сега? Защо не ставаше през последните 100 епизода? Ами реши да става в последните няколко... Как ще... Какво значи от играта е? Аналога бъгва. Това не може да от играта. О, аз изхабих последната бомба. Не от играта, джойстика се еба. Не може играта да ми бъгне джойстика. Не ме става така от скоро, казвам ти. Човек, не говори глупости, джойстика го прави абсолютно същото и като го тестваш като контролер. Сега вчера го правиш и се надявах да спре да го прави, но явно не. Може ма прах вътре, не може. Или пък може би, защото се опитах да смажа аналога. Може би това има някакъв ефект. Ще е много незабавно според мене. Джойстик ли играеш? Да, в момента се опитвам да го раздържа. Давай джойстик, давай! Пиши се! Според мен аналога се е проебал някъде. Нов. Но се дава толкова много пари за нов. Вижте, в момента давах надясно и той тръгна наляво. Знаете ли какво? Аз съм пълен тапак. Ще направя... Ето това. Оки-доки. О май гад, да! Оу шит, фак оф. Фак оф. О май гад, да. Спидшот. Какво правиш то червен тринкет? А, мисля, че като ударят имаш шанс за некрономикон ефект, но не съм сигурен, така че може това, което казвам, да е пълна лъжа. О май гад, паразит, това е бахти кеф. Ой, се върнах бомбите, страхотно. Пистит ти CSGO, бро. Парализа, това не знам, що го взех. Това в момента съм дал аналога напълно надясно. От кого може да бъгват така аналози? В паузата мога ли да разгубя джойстика за 5 минути и да го сгубя пак? Ще пробваме. Коля, какъв е проблема, че раздаваме CSGO? Ако съберете 400 човека в чата, ще ги раздам. Ако не се съберете, може утре да я раздам. Странно. Умри, дебел! Фак. Уф! I will show you the world. Той има мини-бос, там item room, искам ли мини-бос? Може, зависи какво е този мини-бос. О май гад, знаеш какво, бро? Тъй като там мразя. Фани това тяло, бич! Тяло, изяж го, изяж боса! Тяло. Изяж боса. Не бе, има гледай, изяж боса.
Паника! Ага, това вижте какъв ненормален демидж прави, бе. Имаме бати яката стрелба между чех се загледах. С тоя паразит. Иначе паразита не знам дали забелязахте какво прави, но да, стрелбата ми става кафява и се раздвоява всеки път, като се ударя в нещо. Вау. Избих се за бомба. Ох, тази става мразя. Толкова много я мразя, че даже няма да мина през нея. О май фукинг гад! Знаеш кой ще игра с дипада? Така няма се притеснявам. Че налога ще ми бъгне. Ама да различи тия тинтите да не взривяват тоя пич. Ама, тъй като нямаме ключ, направим така. Колко точки ще раздаваме тук събира чета си ученик? Не знам. Ще видим. Сериозно? Но! Оу! Така какво? Оу, добре. Не знам как работи ръбър цемента, но това ще е лудница май. Нека разберем. Опа, лудница е. Много, много, много маднес. Very маднес. Here's up, nice. Bad trip, bad. Златен чест, fuck you. Сив чест, може би. Fuck. Както да. Щата се получават добре, бих казал. Вече бих използвал бомба за този чест. Не знам, CSGO не е малка игра, не са, не е ефтина игра, бих направил раздаването за 5000 точки. Та някой ще ми се вържи и ще каже, готи, как му направиш раздаването за 5000 точки? Някой ми направи нещо в Twitter. Някой ми хареса нещото в Twitter, май. Оу. Това аз съм доволен от стрелбата си, не знам за вас, ама това е много яка стрелба, само това мога да кажа. То с чест малко недостигаем за мен. Гърдлинг, fuck off. Куче, fuck you. Умри ли? Ми, нямаме пари за шопа, нямаме ключове за шопа, нямаме шопове за шопа. И всъщност пари за шопа имаме, може да купим нещо. О май гад! Какво стана с Дон Старф? Нищо не стана с Дон Старф, какво да стане? Колко горе долу строя Айсък? Не помня човек, мисля, че е към 30. Това не е новата версия и това е Идън, герой, който всеки път е различен. Ако, да, смисъл, статовете са различни, айтъмите, които започваш с тях са различни. О май гад, знаеш какво, фани това. Е, тяло, давай бе, би боса. Гледайте го, какъв демидж прави, ще ми кажеш, че това айтъм някой беше казал, това айтъм не е толкова сопнат. Speed плюс демидж, любимото ми. Ми, брат... Котика... Има кефи въобще хелта ми. Ама имам ключ. Jesus, give me strength! Ще мога ли да изкарам 300 от тази машина? Ми трябва за другото ниво. Или пък... Няма ми трябва за другото ниво, ми ще съм пълен мъж и ще отида в Challenge Room, защото аз обичам Challenges. Да продължа с клавиатурата. О май гад, не. Ай бебе, плюй кръв! Вау, това вече... Променя напълно нещата според мен тия 15-тинки, така и 13-тинки. The fuck is this? Ай, Priestess. Това не се струваше въобще. Окей, вече се струваше.
Сега ще да гледам да се вземат тринкет паската или както да се говори там. Утре имам матури, моите съболезнования. Споделих, казах на френдата за... на фръската, ако искат да идват. Мерси много, бро. Благодаря на всички, които спамите стрима на ляво надясно и каните на нови хора да идват да зяпат. Благодаря ви много, това помага повече, отколкото си представяте. Смисъл, това помага повече от абсолютно всичко друго. Освен тия хора, които донитват кръв и агнята като жертва приношение на богът на стрима. Това помага, това помага повече. Хай, коста, Слеер. Нещо важно в чата. Възможно ли двамата да не се бъгнали джойстиците? Не, човек, това е джойстика, бе, сигурен съм. Вижте го как бъгва. Вижте ли го как на момент се обръща по един тъп начин? Вижте ли? Това в момента е полукръг. Това е нещо с аналога. Иначе, то не е аналог, се оправи горе-долу. Ама тоя, буклук, нещо прави. Сега в почивката най-вероятно ще го отворя. Ако ще продължавам с айсък в почивката. Гледайте какво става кадам на едната страна. Това е на едната страна, това е на другата. Ляво, дясно. Ляво, дясно. Виждате ли къде дам надясно как се побърква? По някакъв път. Това е много дразен. Винче е хубав джойстик. Може би аз съм го щупил, защото го натискам бая силно аналога. Абе, ние сме мъже, бе, ще се оправим. Гледайте тия топчета, гледайте тия топчета. Тук е купона. Трък, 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 трък. Ау, you piece of fuck! Удари ма, пуснах бомба, страхотно. Удари ма, не пусна нищо, факър. Вчера имах 50 точки, днес 21. Участвал ли си в раздаване? Вчера, например. Ако вчера си участвал в раздаване, си изхъбил точките. Така се хъбят. Не знам дали знаете. Ако не си участвал в раздаване, това може да е проблем с бота, което ме притеснява много. Така че моля да се кажи ми, че си участвал в раздаване. Не знаете, че точките са харчат за раздаване, така представете си ги като пари за билети, за лотарията. Паника! Okay. Кутик, може ли да решиш дали ще играеш след почивката друга игра? Яп, ще видим. О, бебе! Мраза тая стая. Уууу, май гуднис, греша 100 сайтън. Ми... Ей, чат, фанта. Не, че това айтъм е опна, де, ама... Чат, бъгва ли реликвата? Исусе... Но се моля това да проработи, ако умра по този начин, това ще е много тъпа идея, ама моля се трябва... Ще умра ли? Ще умра ли ще ми дари първо хелта? Оу, ноу, с различни статуя съм, както да е. Да, ще умреш. Не, няма да умреш. Си се човек, не трябва да имаш... Котка, да, ще умреш. Добре, притеснявате ме. Това ще вземе си... Това дава... Знаеш кога? Фак, дай червено сърце! О! Знаеш кога? Фака ю, чади! Чета? Защо правите такива неща? Защо ме карате да се притеснявам? Ей! Ще умреш, вика. Имам 9 живота, бич. Искате ли да видите какво е да се мъж? Влизаш в ей таста! Фак. Така. Това беше... На. Че, колко части от гъпи? Една, нали?
О, да. Реликва. Ми не смятам, че хелта ми ще е проблем вече. Даже не най-малко. Brimstone baby, why no break shits? Има ли настройка къде... на къде да стреля бебето? Не. То стреля на къде да стреляш ти, ако става дума за Brimstone бебето, което плюе кръв. То стреля на къде да стреляш ти. Давай, папай, Dark Bomb, you piece of shit. Има шоп. Айде ли ко? Много обичам. Прекалено много даже. Затова. О май факинг гад, не мога повярвам. Бам! Още имаме... Имам три айтема да дадат сини сърца, даже не знам дали... Може да... Да... Да умра вече, не мога да се представя какво трябва да стане. Имам 9 живота, това е бахтирана. Ноооо, не дей го взима! Хе, учи... Макар да садвам. Окей. Ми червено сърце, всяко... О, what the fuck? Еми, стор криз! Това се струваш от всяка... Айде ви всяко става в шопа. Що ти имаме стор кредит, мадафакъс? Кой ти е любим игрой в Isaac? Eden бих казал, да. Най-рандомизиран от всички. О май гад, знаех се, че си тука бухук такъв. Надуших кръвта ти. Твоята кръв! Ще имам намаление и ти ще... И ти ще ми го отнемеш. Пръц. Тър... Еми, това намаление няма ми свърши работа, отивам си взема... Не, нямаш кого, няма да взема первата, ще си взема това, майнтън. Или пък, да не го взема. Това ще ми направи сделката с дявола безплатна. Следващото ниво. Играл ли си Assassin's Creed? Да, играл съм Assassin's Creed. Assassin's Creed 4 въртнах на стрим, ми хареса много, защото беше бъгава вода. No, fuck! Това не трябваше да го взема, защото това е бъгва реликвата, ама както да ще го взема. А без един кой е? Не знам, често казвам. Защо не се направиш Isaac да играеш с мишка, защото не ми харесва. Той е джойстик и се опитам да го отворя, да бере какво му става. Уф, той не е, че има голямо значение, де фък е огън. Айде, айде, покажи се, покажи се, покажи се. I don't give a fuck, bitch. Not worth it, ама не ми пука, защото както ви казах. Търчица за всички. Аре, Dark Bomb, толкова ли си говорен? Доста интересен рън бих казал. Имам реликва, де дава сини сърца, имам малък Dark Bro, който яде. Червени сърца ги прави в сини. Имам друго бебе, кое дава червени сърца. Така че доста... Да, живота е хубав. Оу, фак, това даже не се загледах, че минава там. Упс. Няма значение. Това става като тя много сърца. Оу, what the fuck? Уш! Оу, фак, това става. Пиу, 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 пиу. Ето, сино сърце, червено сърце. Това ще го взема за сега. Какво продавах заведението? Кое е технология? Това е може ли да го взема? Знаеш кога ще го взема, не ми пука. О, но... А не, всъщност това е. Да, ще го взема. Много не ми пука. Мисля, че ми намали значително демиджа, ама. Найн! Яп, това ми намали значително демиджа на аутоатаките. Както да. Вие обичате лазери, нали, стрим?
Тъй като намалението не е в мене. Ууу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 уooo Може би ще взема и ключовете. Mistakes were made. Дарго плюс червено бебе равна best friends, нали? Единия храни другия. Люнк. О май гад. Ейтъп, роза реби да даваш има есени сърца. Лъкъп. Брат, мога да издрусам една карта от етка. Или... Де? Или още едно беба. Ко правиш беба? Ко правиш тия камъни? А, не, без такива. Ако не друго, поне сега имам пирс. Още колко 4 стотинки да мога да купя другите неща от марката. Драй, бебе! Папай, папай, Dark Bomb, пап! Абе ти запек ли имаш, бе? Оу! Цереш? What the fuck, това защо е толкова много? Най-охраняваното златно едно някога. What the fuck? Че взем намалението. Какъв тоя гарен лазер? Да, май беше грешка сега като се замисля. Mistakes were made. Това другото се обезмисля, честно казвам. Какво продава заведението? Брат, от всякъде. Shit. Оу! Ой! Не се спаме на главата. А, винаги мога да вземем Polyphemus. Пък не имаме демидж. Бебето е бай демидж. Е, и сра паяк! Да ти изсъхне задника, Dark Bun. Вече съм изкушен нещо. Уп. Не мога да си избера тринкет. 100 000 тринкета. Ип. Колко ти е демиджа? 2. Що се размазва и забива докато стримваш? А, явно интернетът ти не стига за да ми гледаш стрима. Много дразни това, че този джойстик се предсаква така. Те лазери стана доста оп, не мисля. Те лазери май бяха по-гадни. Фак! Нещата не станаха по-добре. Нинджа, езус, абзирис! Юнк! Яп, това ще го има в YouTube най-вероятно, това е готино рано. Как е живота? Живота е хубав, бих казал. Да му дам малко хел на Еден за демидж. Не смятам, че ще е добро решение. Дали ми ключ? Па няма да продавам хел най-вероятно. Но Dark Bomb ще обича, да ще му хареса да изяде това най-вероятно. Това не е нормално. Този джойстик май е определено налога му се случва нещо с него. Кога сега...
Кот, сега снимаш ли за YouTube? Да. Вече не си ли Blue Baby? Да, вече съм с Blue Baby героя, защото умрях. За да мога да взема котката. Който се струваш от всякъде. Просто страха ми беше да не умра наистина, но явно котката не убива дори да сте на три сърца сини. Оу, what the fuck, motherfucker, ходи самичък наляво. What? Вау, това на лока се бъгва от всякъде. Хм. Извинявайте, че прекъсвам епизода с такива неща, обаче... Да... What the fuck? Хм, това е проблем. Надявам се, че осъзнавате, че това е... Еп, това не е хубаво да прави един джойстик да прави така. Еп. Трябва да видим какво прави аналога. Това прави така. What? Oh my fucking god, огън. Ще се приятели. Бззз. С Дилот бил ли си преди да умреш? Да, веднъж. Мисля, че убихме Айсък тогава, ако не се лъжа. Забрал си смени заглавието. И... Няма значение, това е хубаво заглавие всъщност. Тък ти имам страшно много хел, че влезам тук, ще отворя това и се надявам на гъпиш, на мене две бомби, ще ми стане тъжно, се разрива и си хоря. Това е филмът. Дарк бъм яде, не! За малко да изсреш с ръцето отгоре, където не трябва. Къде ми е шопа, бе, игра? Уоу. Толкова хелт. Толкова смол червен често е. Какво беше това? Лъкъп. Ми... You gotta be lucky, бро. Талпашка от слуги. Аз съм имал всички някои, които съществуват, да. Дете, че енергийните напитки ще изпопават зъбите. А, за кути, на мен не ми трябва зъбите да пия енергийни напитки, човек. Аз мога и без зъби да ги пия, така че не е проблем. Оу май гад, как съм... Изнасилих сам. Пъгала. Селф-рейп. О, пуснаме са мапа от гъбата, кое значи, че това е нагоре вляво. Как е с дис? You gotta be lucky, бро. А, намерихме и шопа точно пред боса. Демиджът ми без Brimstone бебето е отвратително нисък. Но пък имаме един от най-опнатите демидж предмети на Spacebar, не тъй че... Ааа, you sniper. Да, сега ще се пуснеш след като му удари, няма значение. Това е хубаво. Демидж, оп! Колко демидж? 3. Вау! 3 демидж! Не знам как ще оцелее на този невъзможен дамаж. Кво е това? Fuck is this? The Magician. Това ще е готино. Кой бос е тука? Мамушка? Не. Тире-те-те. Оу. Оу май гад, това беше много як мисклик. Това беше много як мисклик. Упс. Уоу. Съжалявам, машина, съжалявам. Ето. Пусти ми. Да. Мамо. Мамо. Дай пусне ми това. Аутоейм лазер. Аутоейм лазер. Аутоейм лазер. О, шит. Аутоейм лазер. Взех так карта само за да мога да я ползвам то аутоейм лазер. Там ще покиви. Леле.
Що никой не ми се е падал технологията с цялата тема? Дай ми дай синьо сърчице да си жив и здрав и дай ми то спорит. О май гад, не бачка? Мислих, че това е, мислих, че е това бачка. Както да е. А, готик. Ти са писали си с един Васко БГ. В смисъл, къде съм си писал с него? Не мисля. Дай, кой спуснах? А, всичко. Да сложа мухата за емотикона на сабскрайбърите, защото мухата вчера беше бахти керитоле. Ми не знам, чуда се. Не видях една хубава сделка с дявола. Вижте го, сходи самичък наляво! Holy shit! Джойстик, why do this? Това беше най-кей джойстик. Продължава да го прави, спри! Ще взема да игра с клавиатура накрая, вау. Стима. Не съм отговарял на никой, смисъл, с никой не съм писал. Аз в принцип, като ме е пуснат стима, не чета, защото нямам време. Иначе, как сте бе, чат? Добре ли сте? Аз отговарям на въпроси и така нататък, ама вие какво правите? Как сте днес? Карате ли малки скейтборчета в градската градина на Пловдив? Ай, колко сърца ще имам, наистина. Ще имам толкова много сърца! И имам щит всеки път, като ме ударят, така че у-ла-ла! Сърчица ще имам за всички цялата година. Ооо, тосни кронамикон ефект. Трябваше да отивим през Сейтан май тоя път, не мислите ли? Ба, ще ходим през Сейтан тоя буклук. Ех то, къде е Дарк Бъм? Ех то с гладния пиджи е. И сам паят се спанва. Това ли ти плащам? Затова ли тая раня е? Цял ден хубаво на нивата да копам, сърца да отглеждам. Ау. За първи път имам толкова много хилт. Направо не ми пука. Да ме бият, да ме бият колкото си искат. Повика. Колко пристроя гордо е, но едно малко скетче. Това, което вземам аз, мисля, че 63 ля. За това, което ползвам аз, пениборд. Аз го беше от макев такова малинко. Ако случайно не знаете за какво става дума, влезте в тутъра и вижте последното нещо, което съм поснал. Става ли? Всъщност да, добре беше. Аз пред време мислих да направя някои от модовете и модове във Facebook да могат да постват вместо мене. Обаче никой не изяви желание. Ей, бра. Вижте, това е само тялото ми в момента. Оу, ще точно ме удари. Он да е гейба, фак. Тяло, изяж боса. Ще да му помогнем, че набавно става. Господи, тук що ми спрати игра бип. Раздаване, знам, че не е много, но все пак. Мерси много, Госплей, затова ми паузна играта. Ще сепна гифта и ще го раздам после. Става ли? Не знам нищо за тази игра. Сега тук имаме избор между тази малка... Тази малка гъбка намаля... А, нещо, не ми пука. Дали намаля демич. Сейтън... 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 Вау, изглеждам толкова калай! Вижте! Не натискам нищо! Аналога ми се е бъгнал! Джойстик, защо? Може би, защото играя за ден по 4-5 часа преди сам Айсък. Или може би, защото му смазах аналога. Това май беше грешка. Не знам дали ви знаете, обаче май като сложиш машинно масло в аналог не е добра идея. Яп. Машинното масло провежда ли електричество? Трябва да се възвърна малко сърца, ако не е проблем. Може да покажа скелета си, не е напълно зелене. Същия цвят като грин скрин е, като го покажа на стрима и не се вижда. Показвал съм го няколко пъти, сам се виждат на летящи ролки. Ама както казах, вижте Facebook. Джойстика колко струва? 42 лева. От Deal Extreme. Мисля, че толкова беше 42 лева някъде. Няу. Вау, толкова много здраво е.
Търсим само сърца. Е, сега в тази стая би трябвало да ми даде. Май. Още. Оу, е. Оп, не в тази стая. Значи в следващата стая сино сърце, може би. Лис. О, чест, може би. Само, че ще направим е така за шанс. Тайна стая. Йес, шансът беше... Да, добър шанс. Добър шанс, добро чудо. Кой има така? Парички, единственото нещо, което често казвам, не ми трябва. Как ще му слагаш машинно масло? Брат, аналога стържеше и бъгваше. Им капнах машинно масло да се смажи аналога. Машинното масло не провежда електричество. Окей. Okay. Аз не разбирам от аналози, бе. Ми се карайте. Не съм много... Знаеш. Ама когато аналога ми се движи супер странно и... Спекано, мислех, че това ще помогне. Явно не. После ще го отворя. Той поне е супер як за разгубяване и изгубяване. Той не ме удрай. А, така. Мисля, че в края на тази стая има нещо. Ноп, няма. Бях тронат. Фак. Ще се сбия с тази стая. Разбира се, да. Оооо, шит, аз съм малко летящи котка чат, знаете какво да правите, ако има сабскайбери в чата. Защото сме гъпи, марафака. О май гад, какви мушичко, това черта мухи просто. Черта мухи. Палва мухи като за световно бичес. Мяу мяу, мяу мяу, motherfuckers. I came to the wrong neighborhood. Абе ти, тук, what the fuck. Mm-mm. Temperance, eh? Oh my god, защо? GG, гъпи! Гъпи, oh shit! What the fuck? Ah! И бомбички ще има за всички от сърце през новата година. Гъпи ще ги... Трепи? Не знам. Има рукца. Има секси рукца. Има питанка на челото. I am cut. Ruler of worlds. Please, give me map. Give me map. Give me map. Това не е map, това е лайнов чиника. Но аз ще приема това лайнов чиника, защото знам, че от сърце. Провежда електричество, 100% съм сигурен. Окей, okay, значи почисти аналога, какъв е проблема? Ще го мина с обезмаслител. Ситан. Измислим, играл ли си Plug and Play? Ноп. Ама аналога преди, и преди това се държеше малко странно, аз реших, че е добра идея да го смажа. Просто сега може без сензорите му нещо. Както е. Не би била тъпа идея. Ама човек се учи от грешките си, хора. Ако не си прецакате джойстика за 40 лева с машинно масло, кой друг ще го прецака да ви каже, че не трябва да го прецаквате с машинно масло? Пък го правиш така. Бря! То запек ли има? Запек, определен. Малкият Dark Bro. Не е срал от 44-та година. Ми брат, това намаление... Не намаление, ми като иде там ще го... О май гад, как мръзда стая. Чирити-ти. Ау! The fucking shit. Аз не знам, не мога да умра. Не мисля, че е възможно да изям толкова много демидж, толкова бързо, че да умра. За толкова, в смисъл, трябва всяка стая да губя по едно сърце, задължително. О, но и апко става, чак се забравях, че ти спамиш котки. Казах на чата за игрите, които даде вчера за раздаване, благодаря много, аз не знам дали тогава ти благодарих. Игрите са супер готини, ако случайно не знаете. Но и ап, но и ап, така да се чете, но и ап. Maybe ап. Не знам. Дайте две игри, The Binding of Isaac Rebirth, която в момента играя. И CSGO. Ако ще
какво става тука. Случват се неща. Продавам си крафа за пари. Да, от мене спаунах бял синусът е найс. Това е обер машина. И почти наля масло в огъня, обаче беше в джойстик. I'm one rich bitch. Аз не знам какво искам от тия машини, често казвам, но май абсолютно нищо не мога да взема, което да е ценно от тия двете машини. Може би още хелт. Май той няма значение за мен. И това хапче tier sub, не знам как работи tier sub с лазера. Видим. Ау. Това е удар да спамваш червено сърце, Dark Bros е реново. Ууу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 у Това ще я направя, да се махаш от мен айтъм. Той айтъм не работи както си мислих. Фак. Той не е баба въобще. От не... учитета от... О май гад. Оооо. Поричитета въобще не му... пречи на това айтъм. Добре, сериозно да? Знаеш какво? Фак ю, ред. Фак ю на те. Кой е това? Бат трип. Фак ю. Чао, че ми заберем хилата. Ой, пфф, забрах, че съм летяща котка. Аз пак, аз между другото не разбрах дали... но, йоп, се чете правилно ника. Хапчетата работи ли с бебетата? Не. Хапчетата бачкат само върху тя. Сел, не им даваш так спит на тях. Колкото знам. Може да лъжа. Може да съм мазен долен лъжец. Не отричам, не отричам възможността за това да е истина. Жото, та, според мен технологито, в смисъл самия лазер беше тъпо решение. Сега виж кажеш до наготик, защо така? Защото имам, имам... ръбър цемент тирс. Плюс паразит. Което е много хубаво нещо по принцип. Много забавно нещо, да кажем. Ако имах повече атак спит, можеше да стане много лудница, но... О, май гад, амнезия, разбира се. Както и да е. Това няма голямо значение. Няма голямо значение. Ще скитаме. Скитнице! Къде е боса? The fuck is this? Look up. Колко лък може да има един, една котка? Усещаш как лека по лека ти падат вилърите? Не, усещам как се качват. Трябва ли да имам купената... купен айсък за да играем двамата. Мисля, че и с пиратска става, ама много не се интересувам, честно казвам. Кажи как си печеля точки. Гледаш стрима, забавляваш се. Ако твъркваш докато гледаш стрима, печелиш двойни точки. Ама трябва да не спираш. Пак това става много трудно, много малко хора могат да туркват толкова дълго. А, между другото, Next Stream поканих, ще видим кога ще го започнем това, де. Обаче идеята е... идеята е да стримам при тях всеки петък, преди те да започна тяхния стрим. И аз ще им помагам, така да го кажем. Преди те да започнат стрима си, ще стримам аз в тяхния стрим. След това те си продължават. Какво ще кажете ви за това? Уу, сърце. Подарък от Сейтън. Thank you, Сейтън. Ай нагоре. Стуркаха, ма не взех нищо. Смяташ ли да дадеш втората ребърт? Но лесно, че ще ги раздам. Те ми ги дадаха за раздаване. Какво смислите, че си... някой ще ми даде игри за раздаване и аз ще си ги държа тук в сейфа? Момчета, ако искате, знаете, аз съм 104. Какви игри имаш в готик? Имам 140 айсъка. А, лок, спри! Хелд даун. О, но! Само не хелд даун. Как ще се справим без хелд? Най-големият ни проблем в този рън. Хелд. Имам 11 бомби. Е, златни гърдите, да е. О, вижте тази черта от мухи.
Ой, сере. А, между другото, знаете какво забравях? Вижте светлината отгоре в стаята. Оп, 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 оп. Това не го знаех, че като застанете в центъра на стаята си. А? Много яко. Аз между другото и сега най-вероятно ще посна в паузата в Facebook, че ще се раздава CSGO и сигурно ще дадат още хора. Има хора, дето ме гледат в YouTube от сума ти време и все още не знаят откъде стримвам. Смисъл, кой сайт да бъдат. Описанието е под... За в описанието на всеки клип го има написано. Давай, Dark Bum, давай, бро! Да, оп, оп, излагам емизия, това ми да... спална паяк, пак ти пича. Аз между другото направих една грешка, не трябваше да ходя. Може да спестим време. Сега ще ви кажа един хак. Пускате си мапа голям и давате нагоре, надоле, нагоре, надолу, нагоре, надолу, нагоре, на... Долу, нагоре, надолу. О май гад, вържи. Всеки момент, момчета и момичета. Номер е, че един ми тринкет от ATA е тая гъба. От време на време дава мап. Оп, мап. Кое значи боса, много се надявам да е надолу. Много се надявам боса да е тук надолу и надясно. А, между другото, факта, че сме гъпени, умножи демиджа по 5 милиарда. Е, стига ми дават двойни честове! Изхъбих... Сам се изхъбих ключа. Как мога участвам в раздаване? Аз ще го кажа, като започне раздаването, трябва просто да напиша едно нещо в чата. И ако имаш достатъчно точки, ще можеш да участваш в раздаването. Това е... не е хубав тринкет за момента. Ми, влизаме тука, режем си главата и почваме да пържим боса. Ой, шит! Е, Дарк бро, защото не е така да ме пазиш, факт. Трябваше да наместя Дарк бро да ме пази, аз направо забравих, че той съществува. А той ще ме се разсърди. Оу, шит! Перфектно. Дем реакшнс, брос. Какви реакции, какви реакции на лазери. Та-тан! Аху! Айде съм така. Само един CS голи. Само един, че малко ли е, бе? Как да проверя колко точки имам? Хората казват командата по принцип. На кой мирише батерията? Брат, нарезайше ръжда. Дел сте излезнали? Ноп. Чупих си котрето и само стрима ти ме утешава. Съжалявам за котрето ти, брат. Ми, брат, ще взема Juicy Sack. Ще взема тия Rail of Tears. Ще взема и този камък. Ще взема вампиризъм, който не прави абсолютно нищо. Нюм, нюм. И тяма да търсим. Неща за убиване. Е, стига ли. Абе, от време на време чувствам, че... О, май гад, то как ма снайпа. Така. Чайте да разкараме първо тия да спамват неща. А ти още ли си жив, бе? О май гад, умри! Само кончето ли остана? Тая игра много прилича на Ice Creeper. Може би, може би. Някакъв изглежда сладък в играта ли бе? Изглеждам се едно съм ял сладко от буркана. Директно с устата. О май гад, не лазер! You piece of shit! Аз имам лазер бе! Пак, то ма насра. О е, вампиризма му се активира. Dark Bum, Dark Bum. О, дали Dark Bum ще успея да вземе сърцето? Дай ми господа, дали... Е, фак, вземи го. Не обичам да го лъжа. Да го карам да работи на сила за това сърце. Мисля, че няма предмети, които да са... The fuck ще е това? Ооо, май гад, това изглежда забавно. Пунк, пунк, пунк. Сега се раздвояват заради паразита.
Абе, сълзите ми станаха изведнъж бая сочни, ако трябва да сме честни. О, oh, Judgment. Гледай сега на схема. Палвате Judgment. И не му давате пари, давате му бомба. И бам! Той става на айтъм. Магия. Та магия идва при вас благодарение на Вестершоп. What the fuck? Кой е босът там, бе? Само ти един друг стримър стримвате. Писал в целия хитбокс или какво? Вау! Това айтъм, защо ми даде тези 3 раунд демидж, бе? Вижте какъв демидж правя, това е невъзможно. Това е унищожително. Имам 8 живота, 9 живота даже. Мидас. Сега мога ли да... Ето какво става. Не, не мога да ги убия достатъчно бързо. Пари! Не мога да ги убия да дават пари, както да е. Смете като докосна нещо го правя на злато, като го убия да дават стинки. Пляп! Poison Touch! Още нещо, което прави демидж на докосване. Сълзите ми имам, да, сълзите ми са доста сочнички. Не чувствам, че се бъгват някак си удар двойно, не съм сигурен. Мистер Бум! О, мистер Бум, какво съвпадение, господине? В точен момент сега. Пляс! О май гад! Още на джаз от гъпи. Пак казвам, точките се печелят като гледате стрима. Трябва единството, което да направите, да имате регистриран акаунт и да сте логнати с акаунта си в стрима и да... и това е. Какво става? Пич, нещо май на стинки стана. Бебето се ядосва. Още предмети или да върткам играта? Ай, още предмети. Колко е време е тоя рън? 51 минути. Ние по принцип сме свикнали да ги правим по един час, тъй че чай се разкараме, може да вземем нещо по-опнато. Или например датски да намерим за мега сетни. Това да не ги е шанс. Вау. Ти сме прекалено опни си така че. Да фак извънш 300 човек. Уоу! Дяхте ли... Пауен чейна ми то направи. Съжалявам, бос. Луп. Чобе, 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 чобе. Ти ли бе? И плюп. Сериозно. Ла бомба, ла бомба. What the fuck? Кой беше това сега? Оу май гад. Каста. Дай, фацо. О май гад, матрицата! Той замръзна. То сам скокне, умря въздуха, бакича. И какво имаме тук? Нямаме ключове, фак! Еми, май време да си ходим. Пръщиха ключовете. Жалко. Няма повече ключове. Може би не трябваше да убивам джеджмента. Малкият джеджи. На хард ли играеш готик? Винаги. И сега планът ми е просто да натисна и това копче и да се навърна в боса и това е. Много хубав план. Планът проработи, не знам как, ама... Яху! Би, найс! G-fucking-G! Сам това ще кажа. ГГ! Интересен рън, мисля, че технологията беше лошо решение. Демиджа ми беше добре, спейсбарайта ми беше добре, хелта ми беше отвратително много. Ще спря с стрима събота и неделя. Да мога да излизам навънка. Да игра, каквото се играе на спокойствие, да записвам геймплей и така нататък. The End. Каква приятна история. Ой хора, това беше всичко за този епизод, надявам се, че ви бил интересен, мен беше забавен.
доста странен, имаше лоши решения взети. И това с котката беше малко страшно, ама се получи, така че всеки ден научавате нещо ново. Сте на три сини сърца, явно може да вземете котката без да умрете. И да. Баба YouTube.